Вие сте с Комбина. Правим продължение на една история, която ви разказахме миналата седмица. Сватба, която може да видите само на едно място. И това място в света е село Рибново. Булката и младоженеца доскоро не можеха дори да се държат за ръка на улицата. Днес живеят в, буквално така си го наричаме тук в България, града на греха, студентски град в София. Първият ми въпрос към Мария Йотова е: трудно ли е да смениш шалварите с дънки? В смисъл, те вече не живеят в Рибново, а живеят тук. Краси Боев беше миналата седмица на сватба. На сватбата, той беше за веселата част. Да, и той ни разказа всъщност трудно ли е да свалиш шалварите. Това, което аз ще ви разкажа сега, е какво е наистина да отвориш вратата от единия свят и да влезеш в другия. Рибново и студентски град наистина са два свята. Рибново с шарените кърпи, шалварите обаче и с цялата си уважителност, добро отношение, смиреност, и студентски град с цялата си разхайтеност и палитра от абсолютно всички грехове и пороци, които можеш да получиш с буквално едно щракване с пръстите. Въпросът е, когато един човек от единия свят влезе в другия свят, как започва да живее? Променя ли се? И тогава се появяваме ние и започваме да робиме в тези хора и да ги питаме как им се получават. Това е едното нещо, което ще видим в следващия репортаж. Другото обаче, което е по-важно за мен, е, че това са Кадрие и... така не? Забравих името. Да. Младоженеца. Младоженеца. Да му викаме младоженеца. Младоженяка. Младоженека, да. Младоженката и младоженека са най-щастливите хора, които аз съм виждала последните месеци. Ако искате, и ако ти кажа каква е причината, просто няма да повярваш колко е проста. Че те просто не получават това, което искат веднага. Ние сме едни разглезени хора, които са свикнали да искат много, да го искат веднага, а тези хора искат прости неща и са склонни да изчакат известно време. Не са 3 години и половина им се е наложило да чакат на двамата, за да искат. Те са искали просто един друг. Искали са се... Ставам свенлива, когато говоря за секс и Рибново, затова се чуда как да го представя, но те двамата са имали първата си брачна нощ, както са имали преди... 3-4 дни, дето се казва. Преди 2 седмици. 2 седмици, добре, на сватбата. Да. Моето обяснение... Извода е, че въздържанието е нещо хубаво. И тук предстои да видим тази история на двама много чисти хора, които общо взето отварят света си за нас и е много приятно да видиш. Според мен извода е, че следващия път, когато искаме всичко и веднага и не го получим, не трябва да сме чак толкова нещастни, защото не е много лошо да искаш малко и да го вземеш по-късно. Да видим. Сезонът на сватбите в Рибново. Поканено е цялото село. Чеизът, който родителите на булката са събирали цял живот, е подреден направо на улицата, а герданчетата от пари са съвсем леко усъвременени с банкноти евро. Това е булката. Кадрие. Лицето й е намазано с крем и по него са залепени паети. Момичето за тази маска всъщност е дипломиран инженер. Първата жена инженер в Рибново. Аз реших да запиша висше образование. Беше малко трудно и странно, понеже това беше преди 4 години. В Рибново още момичетата не излизаха така по градовете да учат. Имаше 4 момичета, които бяха в Благоевград. И само едно момиче имаше в София. Аз бях втората, която замина за София. А в София, като отиде, взели си със себе си в куфара шалвари? Да ви кажа честно, първия месец си взех шалвари. Обаче взеха да ми идват колежки на гости и викам, не, с тези шалвари няма да стане. Малко ми беше на комфортно начало с дънките, с панталоните, но свикнах. В момента разработваме проект, който е на тема дигитално изследване и анализиране на шефно работно място. Моята задача е да изработя масата, на която ще работи работника. Да я проектираш? Да, проектиране на маса. Нещата, които разказваш, не звучат като занимание на момиче от Рибново.
Мен всъщност това ме влече, доставя ми доста голямо удоволствие. Всички казваха, че технически университет е доста трудно и аз избрах, нали, предизвикателството, да бъде нещо по-сложно. Не исках да се спирам на нещо по-леко. А защо не искаше да си в Благоевград, където учат всички? Защо дойде в София? За да избягам от тях. Защо? Не знам, по принцип исках да съм далеко. Колкото се може по-далече, да опозная другия свят, да съм колкото се може по-далече от близките, от приятелите, да разбера дали мога да се справям сама с абсолютно всички задачи, нали, които живота предоставя, и надявам се, че съм успяла. Кой е другия свят? Другия свят, светът, нали, който е по-отворен, светът, който има много повече разнообразие, има много повече различни хора. В Рибново е едно и също. Излизаш навънка, едни и същи хора, едни и същи лица, приказките едни и същи. Тук, като дойдеш, много по-различно. Хората други, общуването. Големия град, какво те впечатли най-много от този септември, когато дойде за първи път да си студентка? Като за начало нищо не ме впечатли. Първо се оплаших. От какво? Оплаших се от големия град, много хора. От забързания живот, нали, всеки бърза за някъде, всеки се е забързал в ежедневието си. Това някак си мен ме притесняваше. Исках нещата да се случват по-бавно, по-спокойно. Това, че хората не се поздравяват на улицата, смути ли те? Смути ме, защото ние в Рибново, нали, всички се познаваме, свикнали сме на всяко срещане да има и поздрав. Тук не е така. Всеки гледа себе си, всеки се интересува от своя живот, не се бърка в другия. Но съм имал моменти, които ми е било много гадно. В принцип нас мислят ни малко за по-различни. За какви ви мислят? По принцип, като споменеш Рибново, казват, че честата дума – отдалечени от света. Много ми е било интересно, защо хората мислят, че сме отдалечени от света. Не е така, нали? Ние просто си живеем нашия живот. Живота, който сме свикнали, и на нас ни харесва така. Как живееш в София сега? В София всеки ден различно живея. В началото, когато ми разправяха за студентски град, че тук е постоянен купон, живот постоянно по дискотеки и заведения, не съм обръщала внимание, защото моята цел е била да дойда в София заради образованието. Не заради разкошния живот, заради студентски град, заради дискотеките. Аз съм дошла точно заради училището и въобще от други неща не съм се интересувала. Може би за това и не съм обърнала внимание, че студентски град така го наричат и така нататък. Ходиш ли по дискотеки? Ходя много рядко. Трябва да имам повод, за да отида на дискотека. Как се обличаш, като отидеш на дискотека? По принцип, рокля. Къса? Да, Колко рокля. къса? Над коленете. Висок ток? Да, висок ток задължително. Гол гръб? Гол гръб не. По принцип избягвам, нали, деколтетата. По-високи деколтета. Пиеш ли? Не. Пушиш ли? Не. Пробвала ли си наркотици в София? Никога не съм пробвала, не искам и да пробвам. Кое е най-смелото нещо, което направи тук? Нещо, което в Рибново няма да приемат. Може би това да бъда в 3 часа през нощта навън. И да правиш какво? И да бъда на дискотека. По принцип в Рибново, нали, след като се стъмни, всички момичета са си вкъщи, вътре. Не излизат повече навънка. Аз 3 часа, например, съм била на дискотека с приятелки. Saturday morning, jumped out of bed and put on my best suit. Got in my car and raced like a jet all the way to you. Knocked on your door with heart in my head to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Кадрия и Джафер, колко дни след сватбата? 2 седмици. Намираме се в култово заведение в студентски град. Нормално ли е това за момиче и момче от Рибново?
Да, защо да не е нормално? Все пак ние, освен по забавление, сме и по работа. Излизате ли често? Всяка вечер. Откакто сме дошли всяка вечер. Къде ходите? На кафета, на ресторанти. Дискотеки? Още не сме, нямаме време. Другата седмица. Обичаме да ходим повече на механа. В Рибново има ли много механи? Не, няма. Нито една даже няма в Рибново. Кажете ми, ама честно, вие като отвързани ли сте сега тук в студентски град в София? По-свободно ние. Много по-хубаво. Защото сме си само двамата. Спокойствие. Не се съобразяваме с никой. Как изглежда живота 2 седмици след сватбата? Много добре. Много по-хубаво, отколкото преди. Защо? Пазехте ли се допреди сватбата? Да, разбира се. И всъщност първата ви брачна нощ е била много специална. Да. За това ли е толкова по-хубаво сега, отколкото преди? До някъде, да. До някъде по-хубаво. Няма нищо по-хубаво от това да бъдеш с половинката си. Как изглежда връзката на едно момче и едно момиче в Рибново? Какво можете да правите и какво не можете да правите? Излизаме, пиеме кафе, говориме си. Нищо повече. Може ли да се държите за ръка? Не. Не? Само на кафе. След като се сгодихме, тогава започнахме да се държим за ръка. Иначе, по заведенията можем да се държиме, да се гушкаме. Обаче, като излеземе на улицата, не. В заведението може, на улицата не. Да, в заведението, по принцип, всичките млади влизат там, не влизат стари хора Не прави впечатление. Да, не прави впечатление. А вънка, като излеземе, е по-различно. Може ли да се целувате? Кафето. На улицата не. Само кафето. Тоест ти на улицата не можеш да я докоснеш дори? Да. Добре, де, може ли да опишете на хората, които не са свикнали на такъв живот? В смисъл, тук в София никой за никого не се пази. Какъв е смисъл от това? За мен това е изключително важно. Моите представи още от малка са били, че когато пораснеш, е хубаво човек да срещне в живота си един единствен и той да остане до края. Да няма втори, трети и така нататък. Това съм си го представила още от много мъничко, когато съм била и съм се надявала да имам един единствен човек в живота си. Сега вече съм го получила и се надявам до края да остане само той. Друг не искам. А за момчетата какво е? В смисъл, какво е да чакаш любимото ти момиче години наред и да не можеш да я докоснеш? Хубаво е. Наистина ли е хубаво? Да, защото знаеш, че си първия, преди тебе е нямало никой. А защо е важно да си първия? Не е чак толкова важно да си първия. Важното е да си последен. Момчетата в София не могат да разчитат на това, на което ти можеш да разчиташ, да си първия и последния. Ти си един щастлив мъж. Да, доста съм щастлив. Ако трябва да кажете едно нещо на момичетата и момчетата от студентски град, които са дошли от някъде, не излизат от заведенията, пият, друсат, правят абсолютно безразборен секс. Какво им казват едно момче и едно момиче от Рибново, които са започнали да правят секс след сватбата? Това не е начин на живота. Ако се мисля, че само дискотеки, кафета и цигари, алкохол е живота, не. Какво е живота? Най-важното училище. После да си осигуриш някакво бъдеще, по-хубаво, по-стабилно. Аз подкрепям неговото мнение. Това за мен не може да се каже живот и забавление. Аз да отида да се напия, да се надрусам и да се чувствам все едно, както казват, са в облаците или не знам къде са там. За мен това не е живот. В никакъв случай. Моят живот е да бъда първото нещо, да бъда образована, да имам семейство, да имам хора, които ме обичат, които ме подкрепят. Това за мен е живота. Семейни ценности. Точно така. Можете ли да живеете тук? Завинаги? Не бих живяла тук завинаги. Нямаме собствено жилище. Живеем на общежитие. След като завърша, трябва да търсиме квартира. Квартирите са доста скъпи в София. Докато в Рибново имаме построен дом,
чиз. Вече обзаведен, чист. Всъщност, вие имате всичко в Рибново. В Рибново е всичко, от което имаме нужда. София не ви трябва. Не ни трябва. С цялата си разюзданост, Да. обаче и с цялата си свобода. Кое ще изберете? Свободата или мястото, където имате всичко? Ние вече в Рибново сме си свободни. След като сме случили брак, сме направили След като сме женени, пак сме свободни. Вече можем да ходим навсякъде, да си живееме както си искаме. Можете ли сега да се държите за ръка? Да. Можем и да се целуваме на пътя, даже. Cause I need to know. Say I'll never get your blessing till the day I die. Tough love.